Колко пъти сте се чувствали използвани от хора, които наричахте приятели? Колко пъти сте давали доверие, време и енергия, само за да откриете, че тези хора са били с вас не заради вас, а заради собствената си изгода? Фалшивите приятели могат да оставят дълбоки белези в нашата психика. От съмнения в себе си до страх да отворим сърцето си отново. Здравейте отново, от мен Съветник. Днес ще разгледаме психологията за тези връзки, как да ги разпознаваме и как да се предпазим. Нека преди да продължим, да ви поканя да се абонирате и харесате канала Съветник, за да мога да създавам повече подобен тип видеа. Първа точка. Какво е фалшив приятел? Фалшивият приятел не е просто човек, който понякога прави грешки. Това е човек, който систематично поставя собствената си изгода над вашите чувства и нужди. Той се появява, когато има полза за него. Изчезва, когато сте в труден момент. Комплиментите и вниманието са винаги обвързани с лична изгода. Психологическият ефект от такъв тип взаимоотношения е дълбок. Усещате несигурност, съмнение и страх да доверите отново хората около вас. Втора точка. Психологията зад фалшивите приятели. Хората, които използват другите за своя изгода, често имат нужда от контрол и потвърждение на своята стойност. Те са експерти в манипулацията и умеят да разпознават слабите моменти на другите. Те често създават илюзия за близост. Емоционално ви извличат ресурси, внимание, пари, връзки, информация. Често са обаятелни и убедителни, което затруднява разпознаването им. Разбирането на психологията за тях помага да се дистанцираме, без да носим вина. Трета точка. Сигнали, че някой е фалшив приятел. Важно е да знаете как да разпознавате признаците. Никога не са до вас в трудни моменти. Често ви критикуват зад гърба ви, но пред вас са приятелски. Ползват вашите идеи, успехи или контакти за своя изгода. Похвалите им са условни и зависят от това какво могат да получат от вас. Ако наблюдавате тези модели, е време да се замислите за границите, които трябва да поставите. Четвърта точка. Емоционалният ефект върху вас. Фалшивите приятели не само взимат, но и оставят следи. Можете да изпитате постоянна тревожност и несигурност, съмнение в собствените си преценки, зависимост от тяхното одобрение, дори когато знаете, че не е искрено. Чувство на изолация, когато истински близките хора са далеч. Това е момента да се фокусирате върху емоционалното си здраве и самоосъзнаването. Пета точка. Как да се предпазим? Поставяйте граници, ясно казвайте какво е приемливо и какво не. Наблюдавайте действията, не думите. Истинските приятели са до вас във всякакви ситуации. Изберете качеството пред количеството. Няколко истински приятели са повече от десетки фалшиви. Развивайте самоувереността си. Колкото по-малко се нуждаете от одобрение, толкова по-трудно е да бъдете използвани. Шеста точка. Как да преодолеем травмата? Понякога осъзнаването, че някой е бил фалшив, може да боли. Но това е и шанс за личностен растеж. Приемете чувствата си – гняв, тъга или разочарование. Научете се да прощавате за своя мир, не за тях. Фокусирайте се върху истинските връзки, които добавят стойност в живота ви. Запишете си уроците и ги използвайте, за да разпознавате бъдещи фалшиви приятели. Заключение.
Фалшивите приятели са част от живота и често се появяват, когато най-малко очакваме. Но когато се научим да ги разпознаваме и да поставяме граници, можем да изградим истински подкрепящи връзки. Истинското приятелство не е за изгода, то е взаимно доверие, уважение. Това беше за сега от мен, съветник. Надявам се да съм бил полезен и да съм успял да ви дам правилния съвет. Ако това видео ви е помогнало да разпознаете фалшивите приятели и да се предпазите, абонирайте се за нашия канал, за да гледате още подобни клипове. Напишете в коментарите коя тема бихте искали да разгледаме в следващото видео. Ние ще я направим специално за вас.